Аз не чувам от госпожа Йотова как по друг начин страната не ще се справи с един такъв натиск. Какво предлагате? 2000 армия на граница. Какво значи, че те ще изпратят хора с оръжие срещу беззащитни бежанци, срещу жени и деца? Това ли е тяхното решение? Да има центрове, в които да се работи с тези хора. Това са хора, които имат нужда от закрила. И ние трябва да сме абсолютно безчовечни, за да им откажем. Често избивания, много често насилвания на деца, момчета обикновено, около 12-13-15 годишни. Особено тук в последните седмици, това е така доста често явление. По групови изнасилвания на момчета. И ние трябва да сме абсолютно безчовечни, за да им откажем. Това са хора, които имат нужда от закрила. И ние трябва да сме абсолютно безчовечни, за да им откажем.